Край. Кротко си живее като в рай. Казват, че сме най-отия, дето карат с немотия, но всички ние сме си най. Нямаме си злато, нито нефт. В този тъй начупен наш релеф. Но с друго сме богати, с нрави чудновати, и от всички ние сме си най. Живеем юнашки, живот си домашки, по някакъв странен, неписан закон. Един да си пие, друг да му плаща, какво да се прави? Балкански синдром. Вино пием с горчив привкус, 200 ритми знаем наизуст. Всеки някой омагьосва, да изкарва 5 прахосва, но всички ние сме си най. И пазят ревниво даже Андрето своя шенгенски евродом, но пък си няма те в сърцето нашият вирус, балкански синдром. Вирус, балкански синдром. Благодарим отново на прекрасните деца. Давам думата на господин Кирил Бинев отново, главен експерт на към КТ Подкрепа и представител на синдикатите в България. Благодаря ви. Мисля, че видяхте, че сме готови винаги да се намесим.